в момента се намираме тук на моят скромен кораб, с който отиваме да приплескаме хора. Но преди да отидем да приплескаме хора, искам да слезете долу и да приплеснете този лайк бутон. Защото в противен случай ще бъдете приплеснати и вие. Уу! Диамантени неща. Давай, половин сърце! Войдик на половин сърце! Супер много ми харесва концепцията на Minecraft PvP, съчетано с някаква така Battle Royale игра. Ще пръдна. Уоу, тук що видях, че тук наистина се съберат близо стотина човека. Добре, тук си намерих един чест, сега заставам върху него и ще си го матият тук. Не, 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 чак, чак, махай се, изруцкапан с шарен скин. Вижте, ще паднем по гезяге. Този път се гирнахме супер, супер тежко между другото. Как лъка да протекшен, но нека ползваме лаунчпада. Уоу! Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешния епизод на разни мини игри в Hypixel. Точно така, днес много се намира тук и ако се чуете защо съм с скин на дядо Коледа, ами, това е доста дълга история. Може да питате с този чубанин, който се намира ето тук. Е, това е баткови унуфри. Но, дами и господа, днес се намираме тук в Hypixel, както виждате това прекрасно лоби. И се намираме тук с една специална цел. Ако спомнете, предният път си харесахме една мини игра. А тя беше именно Battle Royale. Естествено тогава тя не беше пусната. Но както вече може да видим, тази игра вече е макс хайп, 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 хайп. И е отворена за игра. Но преди да започнем да разсичаме хора като дядо Коледа, да искам да ви помоля да слезете долу и да разсечете лайк бутона с едно е такова малка брадва. В противен случай, вие ще бъдете в числото на разсечените. Така че, знаете какво направите. Но освен това, може да натиснете към банката за нотификейшените, може да се присъедините към скама склад, като го направите това. И без повече задържане, нека се пуснем в игра. Ей така, жлюп! О, и тук даже имаме някакъв гейм мод селектор. Имаме соло, ду и склад. Добре, ще цъкаме соло, защото няма с кого на друг, нали, нямам приятели. Но между другото, ако искате да видите още от този мини-гейм с някой друг човек, може да напишете долу един коментар и ще сбъдна вашето желание. О, чакай, какво става тук? Е, каква е тази тъмница, защото виждам само облаци. Уоу, това е брутално. Не знам дали знаете, но всяка Battle Royale игра... Чакай малко, тук много хора се изхвъргат. Нека не се изхвъргаме тук. Като всяка една Battle Royale игра, може би ще е няколко излязъл от F1 Game Mode. Всяка една Battle... Как трябва да казвам, всяка една Battle Royale игра има някакъв автобус, самолет или нещо, от което скачаме и мисля да се хвърля ето тук на ето тази каща. И нека видим откъде взимаме оръжие, разни такива неща. И дали тази игра между другото е с пушкала. Това е за първи път, да се пускам. Не успях да взема нищо. Бягай, бягай, бягай. Този нож, той е психопат. Добре. О, така е бампай. Защо? Защо? Защо ми го причинявате? Защо е пълно с хора тук? Някой гони ли ме? Добре, мисля, че никой не ме гони за сега. Има някакви блокчета между другото за строене. Може да строим като в Fortnite. Така както трябва да казвам, всяка една Battle Royale игра има някакъв такъв самолет, автобус или каквото и да е. Ой, чествайте, изчезват, кога ги вземем. Яко! Но тук има нещо за мен, нали? Не, едно кръвза, не, мале, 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 това дойде от изневиделица. Добре, тук някой се телепортира, нали? Добре, така се случва много лъжи неща, бягам на далеч. Но взехме златна ябълка и успяхме да вземем лъкът, което може би не е чак толкова добре, защото нямам никакво рейндж оръжие. Имаме... Чакай малко, какво трябва да е това? Това е бридж ек. Искате да ми кажете, че с това яйце ще мога да построя мост? Малко му. Това наистина построи мост. Каква е тази магия? Каква е тази черна магия, която строи мостове? Нека влезем тук и да видим какво има в този чест. Добре, имаме стрели, имаме лък, имаме железен меч. И не много хелт. Не знам дали се справим добре в момента, но ще разберем. Но нека да получим още малко, тук има някакви работи. Леле, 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 колко стрели имаме вече. Има 48 стрели. Това не е никак зле между другото. Сега ще вземем оръжията. Изроди! Грам оръжие няма да получите. Уу! Диамантени неща. Добре, мисля, че апгрейдваме.
Само някой да не дойде зад мен. А той чест там не изчезна между другото. А уж взехме всичко от него. Добре, може да се скрием тук в някой храст. Като малка крала. Имаме си яйце. Да си организирам малко инвентара. Искам преди да се пуснем в някоя битка. О, чакай, какво става тук? Какво е това? Не, зоната дойде. О-о. Чакай, на къде трябва да ходим? Как да си отворя картата? Бой! Бой! Това не ми хареса! Не, изобщо не ми харесва! Мале. Добре, нямам идея на къде трябва да ходим за скапаната зона. Сещам, че ще спогинем тук. Не само ли трябва да ходим всъщност? О, не, ние се отдалечаваме. Видях в дясно, че имаме... О, не. Това не отива на никъде добре. Имаме 400 метра. Не, абсурд просто да стигнем. Добре, къде по дяволите показа скапаната зона? Аз ли съм толкова кьоров или наистина е направено за да заблуждава хората, остават ни 300 метра. Абсурд да стигнем до там. Абсурд. Нямаме златни ябълки, нямаме нищо. И тук след малко ще има щоинг. О, виждам зоната всъщност. Давай, пуби сърце! Войдик на пуби сърце! Едно сърце! Почти стигаме до зоната. Добре. Поне се класирахме 16-ти, първата ни игра, което не мисля, че е чак толкова зле между другото. Скапана зона, защо не те показва никъде? Няма ли някакъв мини-мап, на който да показва зоната? Както и да е, нека директно се впуснем във втората игра, тъй като мисля, че горе-долу схванах как се играе това нещо. Жуп! Но между другото, супер много ми харесва концепцията на Minecraft PvP, съчетано с някаква така Battle Royale игра. Воу, току-що видях, че тук наистина се съберат близо 100 човека. Вижте вдясно. Ха-ха, това е интересно. Това е много very nice. Добре, тук си намерих един чест. Сега заставам върху него и ще си го матието тук. Не, надалеч от моя чест. Махай се, изрут скапан с шарен скин. Виждам скина на този. Ле-ле-ле-ле. Аутизма тук в случая е пълен. Видяхте за какво става въпрос. Там, втора игра, нека видим какво ще направим тук. О, тук между другото има някакви малко по-различни неща. Това друга карта ли е? Или е същата? Нека се метнем тук като малка крава. Само не искам да се приплесна на покрива. О, вижте! Вижте! Вижте, паднем по газяге. Нямаме парашют, не съществуват такива неща. Директно сме засилили към земята и ще тупнем земята с газион. Газион. Вау. Добре, това е нова дума, газион. Успяхме да вземем един меч. Едно малко меч, с него ще приплескам. О, имаме диамантен меч! Вау! Диамантен меч! Тук има още някакъв диамантен меч, който сега ще опукаме със силно положение. Ела тука, изруде. Директно те пръснахме. Добре. О, някой стреля! Някой иска да ме стреля с лък. Това не ми харесва. Не искам да бъда стрелян с лък. Между другото, интересно ми е дали лъкът в този такова е one-shot kill или нещо, не знам. Нека съберем малко повече неща. Имаме някакви полшенки, някакви хубави неща. Мисля, че този път се гирнахме както трябва. Дано този път да имаме малко повече късмет спрямо предната игра. Но ще трябва да се паркирам някъде и да си организирам набързо инвентара. Не искам да е някъде на открито, защото ще се случат много лоши неща. Нали? Охо, добре, няма никой в момента. Така, паркираме се тук с лице към... Това човек ли е там? Не, това е камик. Паркираме се тук с лице към тези кащи, за да видим дали някой ще ни дойде. Не ни скочи, не ни бие. Имаме златна ябълка. Чудесно, имаме и фаербол. Интересни неща сме събрали явно тази игра. Имаме и лаунчпад. Вау, това ми напомня супер много на Fortnite между другото. Това е Fortnite 1:1. И има някакви други хубави полезни неща, като например тази скофа. Тази скофа, забележен. Не кофа, ами скофа. Скофа слава. Добре, инвентарът ми е горе долу подреден. Нека продължим насам и да започнем да търсим хора, които да бием. Тъй като имаме само един килзъв сега. Искам да направя поне 10. Добре, може би съм малко далече от правенето на 10 кила, особено при положение, че не съм играл Minecraft толкова много време и съм тотално на нула в PvP-то отново. И ще се случат ваши неща. Добре, взехме този чест, нека видим дали тук има нещо друго. О, да имам още един чест, още фаерболове и имаме Splash Potion of Swiftness.
Добре, това ми харесва, между другото. О, зоната идва. Зоната идва. Зоната идва. Не, не, не. Успяхме да влезем в сейф мястото. Тук нали е сейф? Отясно ми пише, че е сейф. Ако не е сейф, много, много ще приплесна тази зона. Ама наистина много. Та, имаме хубав гир, явно. Имаме някакви пълшенки, които ни дават кръв. Имаме кофи с лави, просто оти. И не знам дали може да си енчантнем меча по някакъв начин. Има ли някакви такива неща? Ой! Ой! Къде трябва да ходим сега? Следващата зона е на 14 метра. Добре. Сравнително близко се падат самите зони. Не знам дали имам някакъв късмет или нещо. Обаче тук ще направим един мост и така. С яйцето на колофичето. Тези къщи тук дали са лутени? Има само един начин да разберем. Надявам се някой да ни направи кофти-кофти за сада. Ой, ой. Добре, тук имаме един чест. Имаме още фаер чарджове, още яйца, още стрели. А, нямаме лък между другото. Ха-ха, точно когато го казах. Си получихме лакериони. Имаме и ендер перли. Добре, мисля, че този път наистина има хубав гиар. В такъв случай взимаме всичко, което намерим по тези честове, без да оставяме абсолютно нищо. В случай, оставихме една кирка, обаче на кого му трябва кирчок. И да видим тук има ли още нещо. О, има някакъв чест тук горе. О, три честа, ле-ле-ле-ле, имаме TNT. Какво се случва тук? Този път се гираме... Този път се гирнахме супер-супер тежко, между другото. Как лъкът дава протекшен, но няма ни те, между другото. Текшен едно, не да слушам лак. Ха! Ха! Добре, тичаме към следващата зона. Явно няма да успеем да лутнем всички неща, тъй като зоната се затваря и то сравнително близо. Тя е сравнително близо. Ще вземем всичко, което може да намерим по самите кащи. О, тук се случва ли някакви боеве. Остават 12 човека между другото. Мисля, че тази игра ще е много, много спорвана. Бре, зоната идва от тук. Ние в зоната ли сме? О, не, не сме в зоната всъщност. Нека вървим малко по-бавно и да гледаме за хора. О, зона, не бъди толкова бърза, ако обичаш. Това човек ли е там? Не, не е човек, храст. А, гадни храсти, останаха 8 човека. Леле, леле, много сме близо между другото. Ууу, следващата зона е 150 метра, как така? Бре, нека тръгваме директно към следващата зона. Тя е доста далеч. Интересна истината. Ай, се затваря самата... О, не, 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 не. Тук мисля, че зоната ни схвана... Схвана. Зоната ни хвана така неподготвени. Минаваме с поезд този мост. Не, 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 не. Това няма да стане така. Това няма да стане така. Минаваме от тето тук. Напряко. Трябва да бързаме наистина. Може да ползвам самия лаунчпад в интерес на истината. Нека ползваме лаунчпада. Някаква стана ще се взема. Успяхме да ползваме лаунчпада. Този лаунчпад работи по абсолютно същия принцип, както в Fortnite. И ако мога да пия полшения въздуха, това ще е нещо много, много опи. Защо изобщо го казах? Така, да взимаме всички полшени. О, здравей, приятелю! О, ще гръмнеш, ще гръмнеш! Йоу! То успяхме ли да го взривим, между другото? Ай, да бъде, да бъде... Приплескване стана тук. Я, това не ми харесва. Ой! Вземи това! Изроде! Някой ме наложи в гръб. Добре, пласирахме се четвърти. Което не чак толкова зле. Нека видим кой ще победи всъщност тук, защото останаха тримата. Финалисти! Останаха двама. Аз съм за ето този червения, защото той го надъних супер много с капаните фар чарджове. Очаквах да са малко по-силни. В интерес на истината. О, то оцеля! Ега ти изрода! Ега ти изрода! Добре, все пак съм за този, тук. Мисля, че той ще се справи с всичко живо. И може да видим на колко кръв е. Но залагам на него. Вижте го този! Вижте му лицето! Е, това е един истински чуманин. Вижте го! Тежък чичак. Та, той ли победи? А не, той се хилва тук. Айде по-бързо, играйте ме! Добре, то мисля, че го наспами тежко-тежко с лъковицата. Виждате тази успорвана битка. Ако бях оцелял и бях разбрал, че има някой зад гърба ми. О! Това нещо, което строи бързо между другото. Някакъв спонч нещо.
Нещо, което строи стени. Вижте колко много се затвори самата зона. В момента битката е супер, супер успорвана. Тан, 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 тан. О, това хвърли ендър перла. Захлещи в дърво. Вау, ето това е дървари половина. Поне станахме четвърти, така че чудесно. Но дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешният епизод на Battle Royale в Hypixel. Ако ви е харесал, искате още от тази игра, може би с някой друг човек да направим дуо, или може би още по-добре склад, за да видим какви лудници ще има там, слезте долу, приплеснете лайк бутона, напишете коментар с кого искате да играе тази игра и не забравяйте да приплеснете notification бамбонката, камбанката, бамбонката, нямам идея какво е това, но камбанката, да. Ако направите тези неща, ще съм вятски благодарен и за вас ще си на следващия път за още скамазии. Чао, чао!